Здравейте! Това съм аз в последния ми ден на 21. Гледаща си филма. Щастлива. Добре ми. Добро утро, официално на 22. Щастлива съм. Много добре настроена съм за този ден. И вярвам, че ще бъде такъв. Защото от много маничка си повтарям как 22-ят ми рожден ден ще бъде най-хубавия и най-специалният от всички. Точно защото съм родена на 22. И така, аз съм се оправила, облякла, отивам на маникюр. Нося си кафето, защото нямах време да пия вкъщи. И после отиваме по задачи. Готова съм. Приключих с маникюра. Направих се черно, за да може да се вържи с цялата тема за рождения ми ден. И така, много се харесва. Взех си от фризьор. Красавицата. Взехме тортата. И сега отиваме към вкъщи да се оправяме. После ще ходим на ресторант. Значи оправих се, нагласих се, топчетата, всичко точно. И сега отиваме на ресторант с нашите. Ама тук. Добро утро! Днес е 24 януари, събота. Ще си празнувам рождения ден с приятели и днес ще украсяваме, ще готвим. Решила съм да правя коктейли и сладкиш. Ще видим какво ще стане. А 22 мина повече чудесно. Изживях прекрасни емоции с семейството ми и съм изключително щастлива. Започнах с подготовката на украсата. Сега ще ви покажа част от нещата, които правя. Взела съм, ще падне, ако го размисля още малко. Но ето такива свещници, с такива свещи и вързах розова и черна пандака, защото това е темата. И взех и такива чаши, на които ще вържа розови пандаки на едните, на другите ще вържа черни. И ще правя коктейли, които ще бъдат розови.